Да почитат паметта на Георги Аспарухов и Никола Котков, на централните софийски гробища се събраха ветерани на отбора, съотборниците на двете легенди, роднини и привърженици на клуба. Макар и кратък, животът на Георги Аспарухов е изключително пъстър и съдържателен. Гунди успява да запише наистина големи постижения, а може би най-големият му успех остава любовта на феновете. Гунди участва в едни от най-запомнящите се мачове в историята на тима от Герена и на националният отбор на България. Изявите му закономерно приковават вниманието на големите европейски грандове, сред които и Милан. Но въпреки големият интерес, нападателят не се поколебава в избора си да остане до край в Левски. В кариерата си Аспарухов печели немалко отличия, сред които майстор на спорта и народен орден на труда. По ирония на съдбата, последният мач на Гунди е срещу вечният съперник на Левски – ЦСКА. Срещата е на 28 юни 1971 година. Сините побеждават с 1 на 0 след попадение на Цветан Веселинов. Двубоят не блести с футболни достоинства, а нервите взимат връх. На тях се поддава и кроткия Аспарухов, който след това бива санкциониран за 3 срещи. Но той така и не успява да изтърпи това наказание. Последният гол деветката отбелязва на Етър, Велико Търново, на 13 юни за успеха с 1 на 0.